Сега сме тук на обекта. Беше всичко готово, завършено. Обаче имаше теч от покрива. Се наложи да отваряме отново всичко. Да сваляме, защото има хляса. Махнахме демонга, минералната вата махнахме, фолиото, пароизолацията, профили, всичко махнахме, картони. Обработихме го с специален спрей на Кнауф за мухъл. След това грундирахме местата, за да не избива повече. И сега ще трябва наново да го изолираме отново минерална вата, дишащо фолио и много профилите, картона и да се шпатлува. Тъй че сега почваме да действаме. Изолирахме с минералната вата, хубаво натъпкахме навсякъде, нова. Не забравяйте, когато имате такъв таван, отгоре е затворен, винаги трябва да оставите минимум 10 см, да има място да циркулира въздуха, иначе става мухъл и се изпотява всичко, става ужас. Между дърво, когато има отгоре затворен, трябва винаги да има разстояние. Тъй сега сложихме и нейлона или пароизолацията, по-точно казано. Сега остава да се облепи всичко със специално тиксо и слагаме профилите. Редим първо удетата на разстояние, мерим точно за тавана колко ще е високо, след това нареждаме цетата, покачвачи, затваряме с картон, шпаклуваме и сме готови. Тъй че продължаваме. Не забравяйте да се абонирате, пръста нагоре, камбанката,